Мамка. Забравих. Добре. Добре въпрос. Снайпери. Левкари. И момичета. Роксана, ама не смятам за момиче, ама толкова с операции, постарава се, ще влезе. Нали, Вася? Милица, Доротея и изключение Лудото Ленче. Не може да се представя живота без нея. Него. Да. Вау! Не става. I love you only when it feels like I love you all the time. Why? Да. Като моето. Момчета, най-добър приятел нямам. Ама, Данил, защото сам той си говори с мен в 6:30. Втория, че им ще гръмна. Ачо, ма много ма хапи. Стендерой. И Роксана. Миле! Да. Трябва да чувстваш по-скоро да вкарам на две места. Сега, ако това не се запишеше много яко. Остава на